Аз съм бил от страната на това да си кринч. Ти току-що не ли ми каза? Знаеме някакви пикантерии от къщата на... Ей, такива силиконови бомби, буквално. Аз не се влюбвам в пола, в члена. 2 месеца бях в депресия. Няма лошо в това да си чехал. Макар, че кринджа много продава в момента. Кринджа продава, обаче аз след това не разбирам в хора, в тиктокъри, инфлуенсъри, само и само за да имат гледане да са кринч. Аз съм бил от страната на това да си кринч. Ти току-що не ли ми каза? Виждам сега, аз съм от тази позиция, където хората вече лека по лека свикват с мен, харесват ме и така нататък. И наистина определено няма защо, защото това не си ти реално. Ти се захващаш за една ниша, примерно да си бедбой или там като чеченеца и такъв тип точно куката. Нали, само и само да си кринч и хората. Аз им чувствам, че те даже се губят само от себе си. В този образ, да. Да. Знаеме някакви пикантерии от къщата на инфлуенсъри. Добре, кажи ми. Какви пикантери? Че спахме на едно легло, защото аз тогава бях обвързана и приятелката ми ще да ревнува повече, да си легна до Ивка Бебе, която спи с такива силиконови бомби буквално до мене и ми вика, заповядай! И отваря така чаршафа одеялото и аз съм някаква отивам в озона, после ще дойда. В смисъл, за момента реших, че е много по-добре да си легна до Гош, да се гушкаме. Точно до Гош! Точно до Гош. Защо не до Марианов, примерно? Защото Марианов първо много хърка, той е като дъскорезница. Второ, Марианов не мога да се береме с него на едно легло. Просто е абсурдно. Гош, за тебе има ли значение миналото на жената? Принципно смятам, че не, защото всеки минава през някакви ситуации. Аз лично, доста мъже биха казали, че има, но аз вярвам, че човек лично съдейки по себе си, защото и моето минало не е розово, и аз съм бил много в войната, в гадни компании, гадни хора. С гадни хора, нали. Най-вече. Просто знам какво е да си от другата страна на монета, така че бих дал шанс на човека, ако видя, че вече с времето няма промяна, сигурност бих прекратил отношения. Но бих дал шанс, не бих съдил на база минало. Аз не се влюбвам в пола, в члена. Аз се влюбвам в душата. Не бе, то си е буквално така. Не бе, шегувам се. Ами, като се замислиш, аз гледам душата, за мен е най-важно е душата, да, всичко. Не ме интересува дали е мъж или жена. Да. Наистина не ме интересува. Важно е душата. Много сте сладки. Сладки са и двамата много. Всички хора, които сте във връзка, запазете щастието за себе си, защото има хора, които колкото и да твърдят, че искат, че ви мислят доброто и че искат да бъдат до вас, повярвайте ми, такъв нож в гърба ще ви забият. Аз вече го усетих по най-гадния начин. 2 месеца бях в депресия, допреди 2 седмици. Няма лошо в това да си чехал в позитивен смисъл. То не, даже чехал е грозна дума, просто да си галантен, да си възпитан към жената. Чехал вече като жената е домира и те мачка, нали. В едни отношения трябва да правиш компромиси, да се разбираш, нали. И ти като си мъж, все пак малко или много трябва да гажеш една жена. Тя трябва да каже, че чувства специална, трябва да усети тръпката.